Въй, кво? Кво? Някакъв ма би. Кога бе? Виж, на нашия остров стана сосич парти, яко. Чакайте. Къде човек, смисъл, тук стана... Торнадо, what the fuck? Да. Тежки торнадовици. Панда? Панда. Панда, панда, панда. Тежка пандовец. Давай зацепи една тежка интровица. Аз се че тук приеме Файс. Здравейте, здравейте. И сега отиваме да къртим мивки и главняци на Skywars 4. И ако отрепки ще трепим. Тежки отрепковици. Дай пуснем една игра. Една инсейновица. Инсейновица? Нямам Шо, китовици, не сме инсейновици. Но... ще им пръснем главнята. Ще им правим на леш. Аре, да видим сега какво ще се падне. Искам да имам Power 3 лъки направо да отварям главня. Аз подготвям така една тежка анвиловица. Между другото, нещо, което се мечтая да направя в Skywars е да убия някой с анвил. Това ще бъде много MLG. Да, между другото. Айде. Леле, тежки мечовици. Искаш и меч или имаш? Чакай, аз да ти дам меч. Яко меч имам тук. Имам две шарпнес единички. Охо, значи му и меч. О, значи какво? Книжка ли имаш? Шарпнес 2. Ти регенерацион и каскет. Еволя. Господине. Имам и тежка поисоновица, обаче е малко рискуване да се пуска. Аз имам Fire Resistance. Имам и книга с Protection 3. Ето заповядай. Умър си. What? Че аз не съм взел Experience поради някаква причина. Мятам ти. Къпете в Experience. Яко тежко Experience. Тежко експириенс, айде, Protection 3 Diamond Chestplate, мисля да влизаме тежко. Ние сме тежки. Добре ми да почнем да строя пътя на там, айде ти имаш. Да почнем път. Айде, опа. Някой ми почне с лук. Леле, откъде стреля то? Добре, ако се засилим, моля да скочим до там. Не, още един блок, сякаш не трябва. Дай. Ето го. Правим ли? Удри! Добре, всичко е точно. Аре, тежките брадваци навлизаме. Да ги навлизаме и такъв трябва. Опа, чай, че тук има много чевета. Холи моли, има диамантени. Диамантени, значи, батки, яко. Леко трябва да снигнем. Трябва тежко да изкампиме някой сам да го откинем. Да, между другото, това е добре, защото нямаме никакви проби, деца вика. Леле, тук има тежки баткорля. Е, тук кажи, ако някой ти излиза директно от те гледа. Да, аз ставам среща. Някой, ако излиза тежко го пребиваме, пък се скрива. Ще го фарим. То по никой не идва насам. Доли нещо то често? Не баш. Аре, аз мога да стоя за бейта, ако искаш. Чакай се, покажа. Аз ще ти кажа кое. О, лава бъкет. Те тежко се разчистиха тук. О, между другото не е лоша идея да се гирнем. Те са обрали всичко. Бей на фатропот ми се падна на меча. Рипенчант. 65 такова. 65 пошенки. Bottle XP. Ми то няма нищо тука. Да, ами да, май всички се разчистиха на средата. А не, идва един. Ето го, ето къде. Ла да го погнем. Айде, дай му, къде е? Ето къде е долу. Дай му дадем двамата. Чакай, че има регенерацион. Да му пусна една поизънка. Не! На две сърца. Това беше... Регенерацион не си пуснах. О, шарпна си единичка, метиш. Супер. Взимай. И остана само още един. Някакъв мистер Анонимус. Само един още има, ние ги разпрахме. Ето го. Айде. Този е изи. Аз приключих, ама... Нищо отмъстих за теб. Нищо, мисля, че ги пръснахме в крайна сметка. Фърлих фира. И колко няма малко островче тук, островнята много маничка. Островнята е... мега малка. Ооо, тук има баякиер, има лък. Ай, въй, кво? Кво? Някакъв ма би. Кога бе? Виж, на нашия остров стана сосич парти, яко. Чакайте. Не, човек, смисъл, тук стана. То 58 човека бяхме тук. Направо. Тежко. Тежко парти. Следващата игра. The next game. О, това е як мап. Гледаното нещо по средата. Добре. Аз то жест отгоре примерно взимам. Давай, взимам, аз събирам тук черколята отдолу. Черколята, ого, по-изеница, водичка. О, супер.
Имаш ли меч? Меч имам, шарпам с единичка. Лъковица имаш, отгоре един enchanting table сложих. Тежко линейковица има при тебе. Ето, каска. Супер. Браво. И аз имам enchanting, what? Имаме два жигамонта. Ще си имам го enchanting-а тогава. Чакай сега. Тежка enchantовица, тя се падна тогава. Ще се сникна ето тук. Айде, аз идвам с тебе. Чакай, че той има тежка лъковица. Тежка лъковица има. Няма ли някой... Чакай, ще пробвам го дръпна с въдицата. Прой. Той печаята стои неебателен просто там. Хвана го, хвана го, но не може го дръпна. Това май въдиците не работят на тази версия. Я чекай сега. Да направя тук... Една тежка мостовица. Бутам го тежко. То няма повече стрели. А има стрели, внимай. Ле, майко мил. Това ми взе половината кръв. По-спокойно е, баце. С много сърца пари. Тежко кише. А, чакай, направи мост. И сега ще ни се пусни. Добре, аз имам регентка. Аз имам поизънка, чакай. Айде, поизънката ми. Аз го пръснах леко. Добре, ти си. Виж, то с него е. То с неговия там стои просто с лъка. И да, 5 стотинки, просто е така. Опа. Айде, топо го откина. Рипец. Аз съм правил го открити. Аз съм твоите очи. Давай, така. Бъди моите очи. Бъди мой ангел пазител. Той е имал Power 3. Тежки Power 3-ковица. Да, да. За сега няма никой към тебе, всичко е на центъра. Аз ще обикалям, значи. Добре, кой ми остава, майко ми? От центъра на това. Да, видях го. Двамата стрелят, един от него отгоре, един от втори. Какво става там? Оп! Един се преби само от злоба. Той и аз паднах там, където не трябва. Сега никой не те гледа, само дръжнеш. Дап. Видях. Аз ще ти кажа, ако някой се обърне към тебе. Добре? Мога да прави на тежка. Пред тебе има един, към центъра има двама. Никой не те гледа, ако завиеш към центъра в момента. Некви се пуцат. О, един е тежко умря. Опа, не! Той не го видях, извиняй. Добре, аре сега ти кои честове взимаш, ние всеки път се хвърляме на един си чест и се бавим. Добре, значи, виж, взимаме и той до дърветата. Добре, слизам отдолу, търся някакъв друг. Аз съм готов. Тръгвам да скамазя тези деца ми отляво. Добре, мога влезеш тежко към средата. Аз сега идвам. Към още един. Изхвърлих. Добре, супер. Шарпен смеч имам. Разчистих една от репка. Леле, колко раути има тука, мале. Кво? Къде? Защо? Някакъв ме бие, аз съм отдолу. Ясно. Добре, отрепах някакъв. Идват. Видях. На 3 е? Леле. Това е много OP кит. Мисля да ти дава меч от самото начало, това е OP. И ти ли си с Night Kit? Мисля, че да. Найтовица. Много яко, да. Ние може с найткита да взимаме блока и директно тежко влизаме, докато се обличат хората. Точно, аз това се опитвам да направя. Виждам те. Аре, аз съм твоите очи. Бъди моите очи. Мене пръстаха, докато си подрежда нещата. Така няма, какво друго да взема. Имам Power 3. И ми трябва Envelovica. Добре, няма никой около тебе за сега. Че да видя, тук има ли Envelovica? Няма Envelovica. Точно когато ти трябва най-много енвиловицията и я няма. Той към средата направо, няма никой. Да, между другото. Директно подхващам средата. На другото мини остров, че има в дясно пред тебе и те се бият с диантита, тежко. Ага, да, видях. Там среща има някакви диамантени скамазняки. Скамазнякоси. Долу, средата са... Тетка. За малко. Тук тя, че имат лъкове. Играш с те възможно най-бързо. Сериозно ли няма целен бит един? Вау! За тебе. Убиха го. Оле. То те спаси много тежко. Ма аз него няма го щудя. Бум! Ооо, че и другия падна, човек. Оле моле, тук хора умират наляво и надясно просто. Бутай го тежко. Аре! Тежка бутовица. Аз гледам за тебе дали ще дойде някой. Скраднах и ме кила.
Това ето. Ще да разтоваря малко чаркове тука. Да споредя инвентаро. Още няма никой. На спидовица да ударя. Сега отивам да ги ръшкам. Тие двамата още се бият. Те не се бият. А те отиде отбор ли са? Май се отиде отбор. Тие са с камази, мило е. Бати с камазнеците аз. Няма с камаз тук. И двамата ли ги са? Кътъл, кътъл, яко кътъл. Леле, леле, още една Power 3-ка, майко мила, тук ако имам един анвил, просто всичко ще стане... Един фул диамантен е на островчето, ама се обърна на друга страна. Тоест, близ до мен? Вече не, удари, че се беше много близо до теб и след това завина някъде. Супер, супер. Ами, то сме само аз и той. Да, добре, той е на... Значи, в момента на къде гледаш само направо. Само направо, тук? Е на там, да. Е, на тия островчета беше някъде, че аз ще ти кажа къде. На следващото островче. В подземието. Че нямам ендър перловица. Излиза отгоре. Его. Тежки стрели му дай, а така. На 18 е. Поне е пълнолетен. Аре. Рипец. Нямаш стрели? Не, той е много демедж вкарал просто. Тук е пашен дел просто, разбираш. Тежки окоповици. И преградовици. Ох! Ау! То си има пауър петичка сигурно. Виждаме. Снайпер дуел. Леле, откъде изкара флеймовицата? Той има флеймовица вече, сериозно. Какво струши лук? Някакъв искам аз схеми правиш. А! Ето. Тръгва. Излезе. Къде излезе? Отиде на средата. Е, да. На средата е. Мога да го оцелиш оттам. Метна си каската и сложи някаква по-яка. Протекшен четворки вече, майко мил. Зави на дясното островче. Тежка скамазня ще има тук. Катери се. Добре. Да. Рой честовете. Видя ли го къде? Май да. Леле! Дай. Можеш, а? Скамазнякос. Но малко е. Леле. Ендермайт има към тебе. Ендермайтвица, да. Гадната... Добре, той е на... Това ще кажа на колко сърце е. Що не ми пише? Скамазетка. Айде. На 7. Дай, два пъти повече сърца си, трябва да го събориш. 4. Влизай му тежко. Не, маймкъл. На 6 е. Леле. Преби ли се? Майко ми ме пребих се. Той ме избута. Това беше тежка двобоевица. Нищо беше яко. Двама титани на лъковете. Пребих се силиха. Разбираш ли, три пъти да сме се оцелили. Някои стрелят се 5 часа, два пъти се оцелихте. И накрая се смечваме. Да. Тежка скамазня. Някои скамазня. Аз и камера, това стана 3 и ти само леле, дай назад. Риперони. Правим още една? Да, правим още една. Добре, аз имам десния чест, става ли? Ти имаш лявия, ги съм готова. Окей. Спрямо къде, спрямо къде ни пусне. А чакай, че аз мисля, че в момента ще ни пусне. Добре. Така в къщичката мисля, че има два. Аз имам това, който е отдолу, окей? Добре. Леле, скамази. Давай, скамази. Долу има два. Добре. Аз съм готов да тръгваме. Чекай. Не мога да чупя работи ли? Аз как да чупя чекай да събера всичко. Директно дам към средата аз. Чакай. Е седно. Имам меч за теб. Аз имам меч. Ще единичка. Айде. Да ги скамазим. Тежко на средата сме. Мисля, че сме този път за първ път в първи на средата. Давай. Ръж. Ръшовица, тежка ръшовица. Айде, имам честовица. Почти мърковица. Искаш ли хемът? Пръскат ме. Леле, той от всякъде. Майко мил. Давай, да бягаме на някъде. Айде. Не браво, бе, ти трай. Го пръсна, аз бях като насран. Дай, ела да се хилнем. Фана ли те? Да, скачиме тук отгоре. Давай, бързо.
Евакуация. Тежка евакуация. Така, малко каше да се оправим. Искаш ли? О, искаш ли? Има спид двойка, виж. Да, мерси. О, си имам протекшн 4, такова и такова. Ето ти гащи, гащурлаци. Да, гащурлаци са много тези. Леле, и тук ще почнем да ги скамазим с едно. Аре, тежка скамазня. Бък, да слизаме долу да ги цепим. А, о, браво е. Леле, ние ги пръснахме тук. Е, сега ги изяждаме. Дай да се поубием. Дай да се побият малко. И да слизаме да обираме честовете. Ти обрали ли всичко? Аз ги пуц... О, съборих един. Дай, яка пуцня. О, убих още един. Аз направо ги разпорих. Свършиха ми стрелите, да влизам ли на скамаз? Чакай, аз ги скамазя така тежко. А, той ми даде стрела от другия остров, мерси, пича, на. Пчелото му я връщам. Още една стрела ще ми дадеш и да ти я върна. Около джа. Леле, един шот ми трябва на тоа. 6 сърца го оставих. Ти обрали всичко отдолу? Не. Дай да обираме бързо. Дай, всичко е обрано тук. Аз ги обрах в началото, да. Аз съм тежко облечен, мога да им влизаме. Дай пак горе. Добре. Тя взема някакви стрели по пътя. Аз събрах много работи полезно. Тумаш стрели само да ми дадеш. Златни алълки и такива неща. Ето ти златни алълки. Ето ти Аллаху Акбар, ето ти перли. И... Мале. Стрели. Майко ми, имам два стака стрели, човек. Айде, превъртихме играта мале. Тежко. Къде са? Дай. Ара бе, то много бързо. Ние направо откъсме като някакви слепенсите и те са с СВД-тата. Туф. Тупци. Там един виждам далечината, ще го пръсна. Тежки снайпер. О, поцели го. Пак, още един пръсвам. Аз, не успях. Пусля, че го целя. Леле. Оцеля го зад преградата. Тежки скамазня така. Още веднъж. Още един. Оп, давай, не ги искам, мазихме всичките така просто. Аз искаш ли да влезем резко или няма смисъл? С по една ябълка. Дай, преди това. Една ябълка. Аре, дай резко. Влезем. А, искане такова Steam Peace, дай. Влизаме. Че, защо нямам меч? What? Имам... Този го изстрелях. Дай, и другия. Къде е? Айде, това сме ние. Само ние. Старах още някакви, обаче не ги знам къде са. Двама са и най-вероятно са тимец. Ме ми се размести инвентара много тежко, не знам защо. Тежката ти скамазня. Яко ме скамази играта тук. Те са тия, бе, дай ги отваряме. Още два стака стрели и Power 5! Дай някакви стрели. Ти стрели. Леле, видяхме къде са, ела да пуцаме. Къде? Ара ги разстреляхме. Майко, мила, е тук ги разстреляхме просто. Айде, много обичам да ги пуцам. Къде са? Но. О, мами ни златни, гледай какво си прави. Къщичка ли ще се строиме? Аз се катеря тук горе и ще им дам една къщичка с на тях. Аз си аз направили цял форт, разбираш. О, поцели го през това, И ако са се фортифицирали. Дай да ги... Неко да ги натиснем. Дай по-близо да ги. О, рефилна ти честове, да ги вземем. Дай ги вземем честове. Аз ще ги пуцам тук, ще ги държа да не мърдат, като мишлеца. Супер, идеално. Аз ти... Още една Power 5-ичка. О, за мене. Плиз. Леле, това е мазо. Дай Power 5-ичка. Подай Power 5-ичката там. Подявам Power 5-ичката, леле. Тук да падам се изкъмазихме тежко. Браво. Чакай, че така падна от лоба. Това не е най-силната игра до сега. Сега се подай му дам стрела. Имам 17 златни ябълки, какво става тук? Още една Power 5-ичка. Прави си Power 10. Аз не съм бог шива тук с... Взяха ръка човек да попам по един лак. На 6 сърца го оставих. През дупката. Давай, да ги скамазим. Добре, те са там ли ще стоят? Какво? А ти директно... Леле, чакай се... А, претичка там! Леле. Не видях, че съм на шибаното... Не мога, брат, аз се саднах. Аз ще ги искам мазия тук всичките. Това е само... Кво? Къде е другия, бе? Не знам. Аз умрях. Леле. Другия е тук някъде. Като куче умрях, ти убили го един? Да. Не мога, братле. Моли най-силната игра да се усера сам. Не видях, че държа тъпите перли. Трябва да си ги само още в инвентара. Кажи къде е другия? Скамазнок. Как да го намеря къде? Не знам. Майко мила, инвентара ми е леш.
Лещ пълен просто е така. Holy moly. Другия, аз не го виждам въобще. Да бе и аз. Ай, као тежък скъм аз. А, ето го. Къде? Това си. Някъде на някой остров ще да е. Не, разгледах всичките островчета, няма. Моля. То нещо си. Май, картица. Някъде се изробим. Няма аз. А, чекай, аз тук имам. Оп, рови някакви чества, ти ли ги отваряш? Да, това съм аз. По принцип. Тежък скъм аз някакви са. Добре бе, аз не виждам никой. Ле. Опа, чекай, стрелите са важни. А, там е в тяхното остров, че отдолу кучето се зарови. Отдолу, сериозно ли? Картица с камаз. Аз ти казах, че и картица. Гарен долен с камаз. Чакай да се гер на първо, на аз макс. Брато, как можах да умра, бе? Се разплача. Аз не знам, аз имам просто тонове стрели, тонове ябълки. Аз не знам за кого ги трупам, обаче просто е така. Той е долу с той горкички се е заровил като куче. Знаеш какво, имам идея? О, имам запалка и стак TNT. А, така, напълнил тежко с TNT. Ох, майко, котио. Ай, да ще кажа, той стои долу, картицата му гадна. Ле. Но това фортифицирано са, нали? Да. Отдолу е точно от дясната част. Ти отгоре, ако го напълни, да, следи. Видях го. Леко да не паднеш ти като менеджер. Е, там просто над главата му изсипи един стак TNT, то нали като се зриви едното, ще падна другите надолу. Да. Трябва да копая надясно. Аре, в десния го, не. Е там, къде слагаш? Е там, слагай тежка TNT. Аллах Акбар! Давай, запали ли го? Да, запали го. Той стои на водата ми си. Тежък скамазняки си. Аре. Бум. Айде, фана се кучета. Това е тъл борба за живот. Тежък скъм аз. Да не, държи се кучето мръсно. Леле. Со, ще му даме това просто, наистина се държи. Още се държи. И си фърля полшене. Леле. Даже перо има... О, май приключи. Не, държи се. Не, сърце държи. Майко мило, дракони, бат! Майко ми! Аре, пичи ни разцепи! Леле! Айде, той се фърли! Майко ми! Аз се паникьосах от драконя. Е, това е. Не се паникьосвайте. Губите много. Трябва да го кръстиме Skywars Mega Fail. Губите много, главно разсъдъка си, когато се паникьосате. Mega Fail. Тежка скамазня беше този Skywars. Надявам се да ви е харесал. Канала на Никича ще е долу в описанието. Дете, харесайте неговия клип, абонирайте се за него. И всички такива работи. И за мене, не забравяйте да се абонирате. Фейсбук страници, пакта там, всичко тениски, мениски. Лайк, сабскрайб. Чакай малко, също нямаме тениски. Чакай, тук трябва да го изрежем. Кът! И с вас ще се видим в следващия епизод. В следващата скамазня. Скамазня. Е, тук в момента на челото на Файс, в момента ще излезе неговия канал, ако искате го натиснете за сабскрайб. И се видим в следващия епизод. Чао!